На 25 февруари от 19.30 часа Държавен куклен театър Стара Загора ще представи отново спектакълът за възрастни Самодива. Това е танцово-куклен спектакъл по едноименната приказка на Ран Босилек и народната приказка Вида Самодива. Спектакълът е дипломната работа на младата режисьорка Ивета Георгиева. Със средствата на танц, театъра и кукленото изкуство, играта на осветление и музиката, спектакълът разказва различна и увлекателна история за невъзможната любов. Любовта е онази невидима сила в света, която ни кара да проявяваме най-доброто от себе си. Тя стопля сърцата и душите ни и ни кара да се преобразим. Как невъзможната любов може да стане възможна и каква цена трябва да платим? Отговорите на тези въпроси търсим в спектакъла Самодива, казват от творческият екип. Вече имаме в репертуара си пиеса, която да е ориентирана не само към възрастните, но и към така наречената изтървана публика от пети клас нагоре, коментира директорът на кукления театър Дарин Петков. Поколенията, отраснали пред компютърния екран, ще бъдат омагьосани в залата на театъра от едно представление, изпълнено с много нежност и много финес. Хореограф на спектакъла Самодива е Михаил Гергинов. Невероятната музика е дело на композитора Маргарита Друмева. Участват актьорите Биляна Ренова, Ивана Бобойчева, Йордан Тинков, Латина Беровска и Любен Чанев.